Хей, здравейте, приятели! Казвам се Иван Атанасов от град Бургас. Часът е около 8 и отивам да събера нещо изхвърлено от кофите за боклук, които са тук в моя квартал. Просто искам да направя такава поредица от известно време. Много ми е интересно дали ще могат да се откриват интересни неща от не директно от кофите за боклук, но знаете, хората след ремонти оставят ненужни вещи, книги, шкафове, електроуреди и доста такива неща. Опитвам се да наместя телефона, но малко ми е трудно. Вчера направих една обиколка на квартал Възраждане и много интересно, че нищо не намерих изхвърлено около кофите, но единственото, което беше по-интересно е един шкаф. И сега отиваме да го вземем с колата. Този шкаф ще го вземем. И така, тук остана малко проблем. Трябваше да изляза от гаража, имаше един човек, трябваше да го изчакам. Но всичко е наред. Станал съм преди половин час. Малко съм още сънен и подут, но до половин час ще се оправя. След като вземем шкафа, ще отида да направя една тренировка по бягане, но няма да ви показвам. Не мисля, че е нещо, от което може да извлечете някаква стойност. Това за събирането от кофите за боклук на интересни неща, просто не го правя с някаква цел нещо да ви обуча или покажа нещо, просто е нещо интересно, което не съм виждал да се прави тук в България. Затова просто ще пусна една такава поредица, в неделя ще излизам и ще намирам нещо интересно около кофите за боклук. И сега ето, след 2-3 минути, даже няма и толкова, може би 30 секунди, наделят от заветния контейнер, където ще... ако не са ги взели тези шкафчета, между другото, защото не съм сам аз, който роя в кофите за боклук, майко. Да, тук са. Тук ще спрем на забранено малко, но то е за 30 секунди. И така, отваряме багажника. Ето ги тези неща, които са ги изхвърлили, уважаеми зрители. Ето това е шкафчето. С нощи го е наваляло дъжда. Само да не мине полиция, да не види, че съм спрял на забранено. Но надявам се не. Само да погледна дали има още нещо интересно. Има някакви плоскости, които не знам точно какви са, но между другото са много готини. Дали да ги взема това? Обаче тия плоскости са много яки.
Няма какво да ги прави сега. Добре. Ето го шкафчето, уважаеми зрители. Това беше първата чисто здраво шкафче. Нищо му няма. Бяло е, така малко мръсно от дъжда. Шкафчето е перфектно. Тези плоскости дали да ги взема? Бая са дълги, хубави са. За какво мога да ги използвам? Трябва да помисля за какво мога да ги използвам, защо мога да ги използвам някакви работи, такива плоскости ще има постоянно по кофите за буклук, така че мамка му ще ги пропусна, защото не ми се занимава да стои. Това шкафче, между другото, механизма му работеше, може да се монтира някъде за стена и беше почти като ново, само трябва да се запърши малко, имаше капки, някакви капки отвънка. Може би днеска неделя мога да изляза после за още една обиколка за нещо интересно оставено около кофите за буклук. Забравих да ви кажа, в това шкафче ще го подаря на един от вас, които гледате този видеоклип. Между другото, благодаря, че останахте до края на това интересно видео. Това шкафче, ако някой се интересува от него, може да му прати допълнително снимки или го иска. Ще го подаря, ще го изпратя на един от коментарите. Примерно ако 3 човека са коментирали, ако 5 човека, ако 10 човека, колкото човека, коментарите правя си на номерца и избирам един от вас. Пък може никой да, може от тези хора, които са коментирали, да не иска шкафчето, защото тези хората не коментират само примерно за шкафчето ми. Ще ви кажат, маняк, много ти е тъпо видеото, нали се сещаш, малко по да не мислиш, че ти искам шибаното шкафче. Примерно. Или много ти е готино видеото, нали? Така, ама не ми трябва шкафчето. Така че, който иска шкафчето, да напише отдолу коментар, искам шкафчето. Отдолу в описанието мога да оставя снимки и размери на шкафчето евентуално, или ако някой пита. Само ако някой не е от Бургас и го иска това шкафче, ще помоля да си плати само транспортните разходи, там 5, 7, 10, 2 лева за транспортната фирма. Само да си плати транспорта и ще му изпрати шкафчето безплатно. И така, това беше, приятели. Той ме побега малко и ще се видим в следващия епизод. Чао, чао!